Това, което е забранено за Европейския съюз, е разпространението на съответния канал Русия 1. Няма забрана за дейността на журналистите от съответната медия. Тази дейност не попада в санкциите. Така че в известен смисъл до момента тази журналистка, тя няма причини да бъдат наложени някакви ограничения до тази случка. Сега вече ще разгледаме внимателно дали това, което е направила, излиза извън границите на това, което е приемливо за България и нейната национална сигурност. Трябва да видим и съдържанието на това, което ще се предложи. Това, което за мен е проблем, обаче, искам да го кажа, е един журналист в българска публична медия да се изявява като представител на обикновените хора, мисля, че беше използвано като термин, пред чужда медия. А ако иска да бъде обикновен човек, нека да излезе като обикновен човек, но той е журналист в момента в Българско национално радио. Това не е приемливо.